Добро утро с Посветил нас в 9 сутринта. Ремонт в двете платна на участък от 16,5 км от автомагистрала Тракия започва днес. Това между пътната връзка с магистрала Марица и пътен възел Чирпан-Исток. С още подробности за строителните дейности по автобана. Сега включваме репортера ни Десислава Петкова. Здравейте от автомагистрала Тракия. Точно в 7 часа днес тук започна ремонтът на отсечката от 16 км, която е в платното между Черпан и Стара Загора. Според данни на Института по пътна безопасност, това е една от най-опасните отсечки по автомагистрала в България и много дълго време тук ограничението на скоростта беше 90 км в час. Над 200 човека и 200 машини ще работят тук. Те ще махнат асфалтовата настилка, ще бъдат подменени мантенелите и ремонтирани 9 съоръжения. Повече да чуем сега. Дейности спрямо състоянието на конкретните участъци, които да гарантират една устойчива пътна конструкция, която да не дефектира при новата завишена експлоатация, защото от 2007 до сега наблюдаваме много по-силен трафик. Планираме това да се случи до 25 март, като аз лично искам да се застраховам. Ако се случи нещо с времето, защото все пак започваме ремонта в зима, ще удължиме от 7 до 10 дни ремонта, в зависимост от това, кога имаме възможност да продължим с него. Ремонтът тук ще бъде извършван на метода на студеното рециклиране. В асфалта ще бъде положено спойващо вещество, което за първи път ще бъде използвано в България за подновяване на асфалтовата настилка. И, както чухте, ремонтът трябва да приключи в края на месец март. Той ще струва 70 милиона лева. Благодаря ти, Десислава Петкова, за ремонта на автомагистрала Тракия. И към проблемите по друг пътен участък в страната. Не е могло да бъде предотвратено срутването на автомагистрала Струма, казва в сутрешния блок на БНТ председателят на управителния съвет на АПИ Георги Терзийски. Той припомни, че още при изграждането на магистралата и пускането й в експлоатация, експертите са открили пропуски. В момента превентивно се наблюдава този участък, каза още Терзийски. Експертите на областните пътни управления и поддържащите фирми извършват денонощни огледи и в момента, даже с помощта на инспектори от тол контрола, и там, където се забележи риск, т.е. се установи риск от такъв процес, аз съм разпоредил участъка да бъде обезопасен, при необходимост дори да бъде ограничено движението и да започне аварийно обрушване на ската. С заповед на здравния министър от днес пристигащите български граждани, които нямат PCR-тест, могат да си направят такъв до 24 часа след пристигането си и карантината им да бъде отменена. Това важи и за пристигналите в периода 29 януари – 1 февруари. Междувременно Франция въведе изискване за предоставяне на отрицателен резултат от PCR-тест и за транзитно преминаващи. Изследването трябва да бъде направено в рамките на 72 часа преди пътуването. Изискването важи за всички граждани над 11 годишна възраст, независимо дали пътуването е по суша или със самолет. 832 са новите случаи на коронавирус у нас. За последното денонощие 7% са положителните проби от общо направените 11576 теста. В болница са 2850 души, 265 пациенти са в интензивни отделения. 97 души са починали, излекуваните са 1920. През изминалото денонощие са вакцинирани 1509 души, така общият им брой от началото на вакцинациите става 42634. И към коронавируса по света. До средата на годината Европейския съюз ще разполага с близо 500 милиарда ваксини срещу COVID-19. Това каза председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен в интервю за няколко европейски издания. Според нея причина за бавната вакцинация в Евросъюза е, че Брюксел не е направил компромис с сроковете за анализ на данните за препаратите. Ситуацията в Португалия остава най-тежка. Екипи германски лекари и сестри вече са на място и помагат на колегите. Облекчаване на мерките до дни започва в Испания.
От началото на следващата седмица Австрия отваря училищата и магазините за несъществени стоки. Въпреки че случаите на болни в страната намаляват, но не с желаното темпо. Отвъд океана президентът Джо Байден се срещна с няколко сенатори републиканци. От партията им искат промени в проекто закона на Байден за борба с коронавируса, който е на стойност почти 2 трилиона долара. Още актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Здравейте! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. В близките часове в равнините, низините и околоводните басейни ще има мъгли, които в отделни райони ще се задържат и през по-голямата част от деня. Максималните температури, както и вчера, ще са в много широки граници. От около 5 градуса по поречието на Дунав, където ще има по-трайни мъгли, до 15 градуса в крайните южни райони. За разлика от ветровитото време вчера, днес почти цялата страна ще е почти тихо, а на отделни места ще превали слаб дъжд. В планините облачността ще е по-често значителна. На отделни места там също ще превали слаб дъжд. Над 1600 метра сняг. Ще духа умерен югозападен вятър. Лавинната опасност извън обработените ски писти в курортите остава много висока. До края на седмицата ще бъде предимно слънчево на места с сутрешни мъгли, а температурите ще бъдат много по-високи от обичайните за началото на февруари, особено в планините. Това е прогнозата за времето. Приятен ден!